Новата култура. Съборна беседа от учителя, държана на 1 юли 1942 година, 7 часа, 7-те Рилски езера. Времената, които днес преживяваме, представят обсадата на целия християнски свят. Думите, които Христос е казал в 24 глава на Евангелието от Матея, 22 стих, характеризират сегашните времена. И ако да не се съкратяха онези дни, ни една плът не би се избавила, но заради избраните онези дни ще се съкратят. Днес хората се измъчват едни други, превозните им средства, кораби, параходи потъват. Сегашната война е най-страшната за човечеството. Никога не е ставала такава война. Никога не са се вдигали толкова войници на крак. Воюващите страни са турили на крак десетки милиони войници и всички се бият ожесточено. Всички войни, всички недоразумения между хората се дължат на непослушанието на първите човеци. Ако Адам и Ева биха послушали и изпълнили Божията заповед, днес нямаше да стават тези неща. Светът се изопачи поради непослушанието първо на Ева, а после и на Адам. Те са свидетели на нещастията и страданията на човечеството. Те виждат лошите последствия на непослушанието. Така именно Ева научи следната истина. Като се отпуши кранът в горния етаж на зданието, цялото здание се напълва с вода. Време е вече старото да се замине, да дойдат новите хора, хората на побратимяването, които да мислят за доброто на своите ближни, като за свое добро. Какво ще стане с лошите хора? Ще се заместят с добри. Какво ще стане с слабите хора? Ще им се дадат условия да станат силни. Те трябва да станат силни, за да проявят любовта. Досега само слабите хора са проявявали любовта, затова всички са били нещастни. Като носят любовта, слабите хора се страхуват да не изпуснат всичката и топлина и светлина, че и те да изгорят и светът да изгори. Силните хора ще пуснат всичката топлина и светлина на любовта, за да просветят цялото човечество. Какво лошо има в това, че светът ще разполага с повече светлина и топлина? По-добре да има пламък и светлина, отколкото димене и пушек. Днес светът повече дими и пуши, а не свети. Иде любовта в света. Нейната светлина и топлина не са механически, но органически. Всичко пречистват. Да мине човек през светлината и топлината на любовта, това значи да мине през страдания, които пречистват, обновяват. Любовта носи живот в себе си. Днес воюват доброто, разумността и справедливостта като елементи на великата любов, мъдрост и истина. Бог е дал властта си в техните ръце. Който ги прилага, ще се ползва от светлината, знанието и свободата и ще се учи. Който не ги прилага, ще държи книгата затворена, без да се ползва от светлината й. Той ще бъде принуден да ходи на нивите, да оре и копае. Мнозина се запитват, защо сгрешиха Адам и Ева? По две причини. От една страна имаха желание да станат като Бога,
а от друга страна имаха желание да опитат забранения плод, да задоволят глада си. Те мислиха, че така ще станат силни като Бога и се отделиха от Него. Човек е силен, докато е свързан с първата причина, с цялото. А ръката е силна, докато е свързана с тялото. Отделили се от тялото, тя нищо не може да направи. Силата на човека се заключава във връзката му с любовта. Само любещият, мъдрият и истинолюбивият постига желанията си и става гражданин на Царството Божие. Съвременните хора, особено религиозните, говорят за онзи свят, за ангелите, но не знаят, че никой не може да влезе там без любов, без знание и без свобода. Ще кажете, че имате и любов, и знание, и свобода. Това са още човешки неща. С човешки неща в онзи свят никого не приемат. Там нищо нечисто не се допуща. Ще кажете, че Христос ви е изкупил с кръвта си. Кръвта на Христа не е нищо друго, освен Словото, изявено чрез любовта, мъдростта и истината в своята пълнота. В тях няма страдания и мъчноти, няма никакви загуби и лишения. Човек страда, когато се отдалечи от любовта. Тогава той губи здравето и чувствата, и мислите, и богатството си. Човек страда, защото не изпълнява закона на любовта. Първите човеци не изпълниха този закон, поради което и до днес още хората страдат. Те се изпитаха чрез забранения плод, за да видят колко ценят свободата и как разбират любовта. И сегашните хора още ценят външното богатство повече от вътрешното. Всъщност, човек се повдига чрез своя ум, чрез своето сърце, чрез своята душа и чрез своя дух, а не чрез забранените мисли, чувства и желания. В послушанието и изпълнението на Божиите заповеди се крие силата на човека. Значи първият грях се дължи на непослушанието на първите човеци. Ева сгреши със сърцето си, а Адам с ума си, и по този път те внесоха чужд елемент в живота. Този елемент ще се изхвърли вън чрез страданието. Казано е в писанието: петата на жената ще смаже главата на змията. Петата, ходилото на крака, представлява доброто. Значи доброто ще смаже ума на змията. Кракът на жената ще излезе по-силен от главата на змията. Радвайте се, че е дошло време за изправяне на човечеството, за възприемане светлината и топлината на любовта. Време е вече за ликвидиране със стария ред и порядък на живота. Новият ред означава създаване на нов свят, дето любовта ще царува. В стария порядък тя присъства само за утеха на страдащите. Тя им казва: бъдете герои, за да понесете страданията, които ви се дават. Тя казва на слабия и на болния: стани от леглото си, вземи оръжието си и върви напред. Болният не се нуждае от утеха и залъгване, но от сила и импулс. Защото иде Христос преди 2000 години на земята? Да приготви условия за идването на Царството Божие на земята, на хората на любовта. Новият ред ще трае хиляди божествени години,
а не човешки. Затова е казано: тяхното царство е вовеки веков. Праведните ще оживеят, ще добият сила и власт, ще възкръснат, те ще победят смъртта. Блажени праведните и светиите. Какво представлява светията? Той носи светлина за цялото човечество. Той се е родил чист и светъл. Не е минал по пътя на обикновения човек, не е падал и ставал. Той е силен, защото е свързан с Бога. Блажени са, които очакват възкресението. Те се готвят да излязат от своите пашкули. Възкръсналият е силен човек. В бъдеще и зверовете ще разберат, че е настанала нова епоха в света. Всички растения, животни и хора ще се радват на новия ред и порядък в света. Всички ще бъдат приятели помежду си. Земята ще се преустрои, ще се превърне на рай. Мнозина питат колко време има още за излизане на брега. Брегът се вижда вече. Наближила е пролетта. Прелетните птички идат и оповестяват пролетта. Днес човечеството преживява последните дни на зимата. Работете за по-скорошното идване на пролетта. Нека всички единодушно кажем: наближило е вече Царството Божие на земята. Това е живот вечен, да познае тебе единнаго, истиннаго Бога и Христа, когото си изпратил. Съборна беседа от учителя, държана на 1 юли 1942 година, 7 часа, 7-те Рилски езера.